Здравейте на всички, добре дошли в едно ново видео, в което днеска ще играем YouTuber's Life. Всеки ми питава какво е да си ютубър, какъв ти е живота. И днеска ще разберем какъв е моят живот. Нямам живот. О, избираме. Какво ще сме? Мъж или момиче? Е, мъж. Те, момче или момиче, това му се става. Вау! What the fuck? Забери, ще останем с нормалната стара. Не, не е над черта така. Как ще се казва героя ни, как ще се казва канала ни? Че, край. И почваме, нашето приключение. Оф, какъв е, що звук е? Значи сме се преместили тази стая. Той е апартамент, де с майка ни. Уу, първото ни видео. Empire Planet 2. Ново интро, както повече го правим. Значи... Това няма как го направим. Как да го са... Какво? What the f... The fuck? Как... Чай, како... Како стана? О, чай, бе, гра, успокой се. Ти не мога да мърдам. Окей. What the fuck? Какво са... Са тези скри, какво става с тази игра? What the f... Окей, само тези две неща и... Окей, наистина не разбирам какво стана. What? Не, бе. Някакви скрини ще гърми, дай. Пускай го. Майка ни пак е така, компютърен нещо става. Майка ни са кара. А, не са кара, о, добре. Нищо напрегръща, за училище ли пак? Какво трябва? Упс, ай си. Майка ни нищо не кажа, просто напрегърна, що не? Едем направо от хъгинка, няма смисъл да слагам нещо на маска. Тази жена не спира чисти. Тази жена само чист, не е съм да... Това чай видим, сега при нас той? Не, дойде до нас и се върна. И се върна. А, не, и се връща, сега в момента какво? Ай, продължаваш. Какво да очакваме? Поближ... А, ти дойде. И, къв този постер? Хило, деляка... Някой ти свани по телефона. Фастър... Не, махай се. О, тук... Каква е тази... Охо, о, тази май беше Николай. Това е тази вече дома са. Парти... Парти... Как гледам се съдерат и смях. И изведнъж спряхте. Това смешно. И си събина. Все още не съм ти отговорил на въпроса, нали знаеш? Това може да се върнеш поне да ти отговоря, да я знам. И, тъфа. 5% абоната загуби, защото на нашия съсед ни му дадох игра. Не, чакай, ама ще си купувам игра в момента. Корин, махни се, неща говоря с теб. Мей Боро, но все пак ще ми махне 5% абоната. Ще ни му дадох игра. Сос, за какво трябва да дадем игра, даже не те познавам. Тъфа. А, че дай, ще запиша видео на... 120 долара! Приема, лек! Ай, студенти, нов. Ай, тве да учиш, бе. Добре ти е да работиш. Майка ни идва, аз ще снимам видео. Чай, ти стой отзадка, на камерата се гледаш. Трябва да го закарат, успи. Научили сме си. А, я вижда с Оли, май! Се разсъжда на камерата. Чакай, мамо, обработвам в момента. Защо? Okay. Значи сега три пъти ме питал да ми вземе една игра и три пъти ми махна 15% абонатите. You're great. А плюс, супер, майка им какво ще ни даде? Дона 1000 долара. Така идва след нас веднага, чистия ще, макар не, ще дойде дам нещо така. Прегръдка, това ли даваш? 50 долара. Прайс. Ох, какво стана, че успокои се. Отново искаш! Дай му. 5% се дигнаха абонати и загубиха на игра. Пак тъй. Чай, оле, пак бъгна. Оле, сериозно искате още видео аз записам. Да, разбира, запрям. Хуете дизидиус. Е, ако програмата не са беше бъгна, ми беше дал да сложа последния там файл, ще бъде хубаво. Така? Ей, нови рекорди, левели, всичко левели, трупа е левели. Саунд няма, защото нищо не сложих за саунд. Ех, майко, каква е бърза.
Are still playing Croc? Не, не ми дрянче с Croc. О, значи моя игра е тука. О, от тя старите игри. Оле, какво яко. I'm leaving, чао, сука беше. Не съм не съм занимал. That's enough. С тя токс. О, вече се премествам, да, супер. Значи, какво имаме? По-бърз интернет. На месец плащаме. Аз си правя вече храната. Учене. А, няма учене, добре. Курсове и... Ууу, какво е че? Оле, много яко. Добре, е, по-голяма стая. Има си всичко. Добре, добре. Ехи, тост е люзър, като е голям. А, има сандвич. Ти сандвич ли някакъв? Той не е сандвич, то сериозно това не е сандвич. Сандвича не се сервира в чиния, разделен на печет. Вземи си енерджи дринк. Дали ще да чувствам да умра. Мисля, че е много. И добре хора, това ще е за това видео. Надявам се да ви харесало. Ако искате да има втори епизод като този на тази игра, може да харесате това видео. Също да предложите каквато и да е игра да направи някакъв такъв монтаж. Долу в коментарите. Благодаря, че гледахте и довиждане.